Здравейте, това е началото на сутрешния блок на DCTV днес. Аз съм Кирил Кирилов. Здравейте, аз съм Йорданка Голганова, 23 юли. Религиозната конверсия и границите на общността. Това е темата на третото издание на Балканското лятно училище по религия в Пловдивския университет. Какво предстои? Тази година фолклорният ансамбъл Тракия навършва 40 години от създаването си. Каква е равносметката от тези изминали години и какво му предстои? И още кола на DCTV е една от първите с внедрена камера за проследяване на нарушители по пътя. Кой и как може да се снабди с такова устройство? В минутите на репортера ще дискутираме. Сега към новините. Има извънреден председателски съвет, за да се реши окончателно дали да се работи по проект за внасяне на промени в Конституцията. С това започваме на национално ниво. Освен това, Константин Пенчев, както и Майя Манолова, са новите претенденти за омбудсман. Те ще изложат своите позиции за концепциите за тази институция. Днес се навършват и 73 години от разстрела на поета Никола Йонков Вапцаров. Както и пловдивчани ще имат уникалния шанс да гледат първата 3D опера, и то именно в Пловдив. Добре. Сега към новините и подробностите за тях. Стените треперят от военните самолети. Това пък е заглавието на едно от заглавията във вестник Марица. Болните в клиника на Коматевско шосе станали сомнамбули. Става въпрос за прелитащите самолети от българо-американското учение Тракийско лято 2015, които подлудиха жителите на Пловдив, на Крумово и на Коматево. Огромните военни машини вече трети ден не дават покой на жителите на трите населени места. А вестник Стандарт с водещият акцент: генерала готов за избори 2-1, Бойков дигне ръце от Радан, довериха от ГЕРБ. Подробности след малко в минутите на прегледа на печата, а сега са новините. Добро утро на 23 юли към новините, с които започва денят. Парламентарните лидери ще се съберат тази сутрин на извънреден председателски съвет, за да решат окончателно дали да внесат нов проект за промени в Конституцията. Идеята се появи вчера след множество разговори в търсене на подкрепа за съдебната реформа. Премиерът Бойко Борисов обяви, че е оптимист да събере достатъчна подкрепа от 160 гласа за разделянето на Висшия съдебен съвет на две колегии – съдийска и прокурорска. Спорен момент са квотите в колегиите. Новото предложение е разпределението да е съответно 8 магистрати на 6 от парламентарната квота в съдийската колегия и 6 на 5 в прокурорската. Очаква се становището на реформаторския блок. Ако няма единно решение, Борисов обяви, че предпочита поражение в петък, когато предложенията ще се гласуват в пленарна зала, отколкото напрежение сред реформаторите. Двамата кандидати за национален омбудсман, Константин Пенчев и Майя Манолова, ще представят концепциите си за поста обществен защитник. Това ще се случи от 14 часа и 30 минути на открито заседание на Парламентарната комисия по вероисповеданията и правата на човека. Всеки от кандидатите ще има на разположение по 15 минути, за да изложи визията си за развитие на институцията. Претендентите ще отговарят и на въпроси на народни представители, както и на писмени становища на неправителствени организации и медии. След това комисията ще изработи доклад, който ще бъде раздаден и на останалите народни представители. По процедура не е предвидено изслушване на кандидатите в пленарната зала. Юсуф Ашим от Пловдив и четиримата му съучастници отново застават пред съда днес за трафик на хероин. Ашим, който живее в Столипиново, вече има присъда от 15 години затвор и 200 000 лева глоба от Хасковски окръжен съд заради 70 кг дрога, засечена през 2011 година на капитан Андреево, прахове за пране и памперси. Осъден е и за участие в мелето, при което беше убит турския бизнесмен Ендер Пендерли. Докато Хасковският окръжен съд гледал делото, Ашим бил под домашен арест в къщата си на улица Сокол в Пловдив, откъдето ръководил новия канал за внос на хероин от Истанбул за Пловдив. Трафикантите използвали кодови думи за хероина, като например доставка на панталони или че лекарството е с лошо качество. Освен хероин, четиримата пренасяли също така таблетки, каптагон и екстази.
Навършват се 73 години от разстрела на Никола Йонков Вапцаров. Поетът, останал в историята с едни от най-прекрасните стихове в българската поезия, е написал емблематичното стихотворение «Вяра», присъства в съзнанието на българите като символ за свобода. С митинг поклонение ще бъде отбелязана годишнината от смъртта му. На паметника му на едноименния булевард в квартал Кичук, Париж, 10 часа и 30 минути ще се съберат граждани, за да почетат паметта му. Ще бъдат положени венци и цветя в знак на почет и признателност към поета, удостоен посмъртно с международна награда за мир. Първата за България 3D поп-опера «Рибарят и неговата душа» ще бъде представена в Пловдив. Режисьор и преводач на текста на Оскар Уайлд е пловдивчанката Ана Топалова, която донесе награда на Пловдив, а композитор на поп-операта е Минко Ламбов. В ролите пловдивчани ще видят Ненчо Балабанов, Амалия, Мариана Попова, Весела Бонева, Стефан Владимиров, Джони Илиев и Димо Алексиев. Припомняме, че на 17 юли приключи първото издание на конкурса за нова българска популярна песен «Лирата на Орфей Пловдив 2015». От него Ана Топалова донесе награда на Пловдив. Авторитетното жури присъди на песента и миг второто място, а автор на музиката е композиторът Минко Ламбов. Още акценти от Пловдив и региона може да намерите на информационния сайт dcnews.bg. Утро с DCTV продължава до 10 часа. Останете с нас. Днес отново ще е слънчево и горещо, ще духа слаб в Дунавската равнина и Източна България, умерен източен вятър. Максимални температури между 30 и 35 градуса, в крайните югозападни райони до 38 градуса. За района на Пловдив очаквана максимална температура около 32 градуса. Над планините също ще бъде слънчево, ще духа умерен изток-югоизточен вятър. Максимална температура на височина 1200 метра около 25, на 2000 метра около 19 градуса. По Черноморието ще е слънчево, ще духа слаб следобед умерен вятър от изток-североизток. Максимални температури 25 до 28 градуса. Температурата на морската вода от 25 до 27 градуса. Северно от нос Калиакра 23 до 25 градуса. Вълнението на морето 2 до 3 бала. Атмосферното налягане бавно ще се понижава и ще стане малко по-ниско от средното за месец юли. Курса на еврото се запазва 1.95583 лева. Доларът се разменя за 1.79401 лева. Британската лира се продава за 2.80125 лева. И швейцарският франк се търгува за 1.86589 лева. Така, преглед на регионалните заглавия. Започваме с притурката на Труд и 24 часа, твоят ден. Само 38 свободни места за вишисти в Пловдив. Търсят монтажници и хамали. 800 лева заплата за заварчици е под заглавието на тази, на една от най-големите статии в ежедневника. Едва 38 са вакантните места за специалисти с висше образование, обявени от Бюрото по труда в Пловдив. 17 от позициите са за учители. Очаква се следващия месец те да се увеличат. Причината е, че има много преподаватели на срочни трудови договори. След изтичането им директорите на училищата заявяват бройките като свободни, за да си спестят заплати. Това обясняват от борсата в града, като уточняват, че преди 15 септември те отново ги попълват. 1 290 000 лева за пътя до Яврово.
Това е одобрила Междуведомствената комисия за възстановяване и подпомагане на шосето до Яврово. Очаква се решение на кабинета, съобщи заместник кметът на Асеновград инженер Пламен Йончев, пътя до селото на писателя Николай Хайтов, който обслужва също така и Лясково. Пропадна поради свлачище и е затворен за движение повече от месец. Предполагам, че става въпрос Лясково и Добра Лък, защото пише Лясково и Яврово. Пропускат се единствено линейки и автомобили, които зареждат трите блокирани села с храни. Възстановиха въжения мост до гребната база. Едно друго заглавие от страниците на твоя ден. Въженият мост над река Първенецка до гребната база, по който пловдивчани преминаваха със страх, вече е напълно безопасен. Служители на градини и паркове ремонтираха това съоръжение. Подменени са прогнилите дъски, са сложени нови на мястото на липсващите. Оказва се, че с обновена визия е и другия мост на гребния канал, който вече е осветен. Има поставени 14 стълба с височина 2 метра и 40 см и калумбовидни лампи на пешеходната зона. Градските рейсове с интернет и видеокамери. Безжичен интернет и видеонаблюдение може да има в 285-те градски рейсове на Пловдив. Това предлага испанската фирма, която изпълнява проекта за електронна система за управление на транспорта в града. В един автобус има възможност да се монтират до 12 камери заедно с бутон за аварийна връзка с шофьора. Това коментира заместник-кметът Александър Държиков. Всъщност, по този начин се повишава сигурността на пътниците, а записите, които са направени, ще се съхраняват до 2 месеца и ще служат за изясняване на кражби и злополуки, казва още заместник-кметът. Само като акценти ще изброим още няколко заглавия. Персонален код е нужен за онлайн плащане на местни данъци. Нещо, което сме коментирали неведнъж. Местят затворниците от претъпканите килии. Част от осъдените в Пловдивския затвор са преместени от вътрешния корпус в общежитието от открит тип. Причината е, че заради жегата в пренаселените килии с по 10-12 души въздухът не стига и на някои престъпници им прилушавало. Арестуваха трима, пребили мъж на спирка. Това е последния акцент, който казваме от страниците на твоя ден. Масова чистка сред железничарите. Това пък е водещото заглавие на вестник Марица днес. Пратиха на борсата цялото ръководство на пътнически превози и локомотивно депо. Чистка покоси цялото ръководство на железниците в Пловдив. Уволненията са започнали във вторник. Заповеди за прекратяване на трудовите договори са получили всички началници. До снощи нямаше нови назначения на местата на уволнените. Единствено, досегашният заместник Петър Петров е получил разпореждане да изпълнява временно задълженията на директор на пътнически превози. Всички железничари в Пловдив са настръхнали. От вчера упорито се носи слух, че идеята е локомотивно депо под тапетата да бъде закрито. Стените треперят от военните самолети. Подробности по тази тема сега. Във война ли сме? Тези самолети минават над къщите и главите ни. Стените треперят. В Крумово сме свикнали с полетите през деня, но тези пък от понеделник до сега не спират. И то вечер до 23:30 часа, казват хора от Крумово. И обясняват, че пациентите в частна болница на Коматевско пък шосе, в която лежи майката на жената, която се е оплакала, не успели във вторник вечерта да мигнат в автобуса пък от Крумово в 4 часа сутринта. Всички пътници до един били недоспали заради самото учение. Става въпрос за учението Българо-американското тракийско лято 2015. Втора и трета страница на вестник Марица. Градските рейсове с камери и интернет заделят 15 милиона лева за обществения транспорт по програма Региони в растеж. Градските автобуси ще бъдат оборудвани с видеокамери за по-голяма сигурност на пътниците. Това предложение на специалистите
От фирмата, която въвежда електронната система в градския транспорт по транспортния проект, експертите са препоръчали цял пакет с 20 мерки за подобряване на транспортното обслужване в Пловдив. А пък в медицинският над 6 единици била разликата между мъже и жени в висшето училище. Първо класиране за кандидат медиците вече е излязло, ясен е и бала. Той наистина е доста така с голяма разлика между мъже и жени, но подробностите можете да намерите на трета страница на вестник Марица. И още един акцент. Научен тръст стопира изтичането на мозъци. Идеята е Пловдив да се превърне в център на биотехнологиите. Вчера е оповестено новосъздаването на Център за растителна системна биология и биотехнология, което се случва в Института по зеленчукови култури. В Пловдив научното звено към Селскостопанската академия е един от трите български партньори по българо-германски проект, одобрен от Европейската комисия и финансиран по програма Хоризонт 2020. Това са накратко акцентите от първите страници на вестник Марица. Малко след малко и още няколко от вътрешните страници. 24 часа от националното тяло. На страниците 6 и 7 да прочетем няколко акцента. С калашника от Свети Влас обрали банката Файтус, като въпрос е зададено това заглавие. 22-годишният Христо Пламенов Колев е първият задържан за дръзкия грабеж, файтуския клон на банката. И всъщност грабежа, който се случи на 19 май, това е по информация на вестник 24 часа, според запознати, т.е. чисто съдебно досие, работил като охранител, живеел с майка си, тъй като баща му е починал. Пред криминалисти той е направил частични самопризнания и е обяснил, че съучастника му са действали импулсивно. По-късно обаче пред съда той се отрекал от казаното. Припомняме, че над 55 000 лева бяха задигнати при този грабеж. Сменят безплатно печките на дърва и въглища. С пари от еврофондовете би трябвало да се купуват и филтри за комините, пише още 24 часа. Печките по домовете на хората, които се отопляват на дърва и въглища, да бъдат подменени с по-екологични, например газови или на екобрикети. Това предвижда програмата за очистване на въздуха от фините прахови частици, която ще бъде финансирана от еврофондовете през оперативна програма «Околна среда». Финансирането ще минава през общините, защото по правилата на еврофондовете те не могат да се ползват директно от хората. И те ще решават самите общини с какви печки да бъде сменено отоплението на тяхното население. Сега още едно заглавие тук. 5 ваканции за учениците през следващата година. Нещо, което доста се коментира вчера и в социалните мрежи, форумите и сайтовете. 5 ваканции без лятната ще имат учениците през следващата учебна година. Това предвижда проект на заповед на министъра на образованието, професор Тодор Танев. Само да припомним, есената почивка е от 31 октомври до 2 ноември. Каква голяма ваканция! От коледната от 24 е тази по-голяма вече, до 3 януари, а зимната от 30 януари до 7 февруари. Пролетната ще бъде от 2 до 10 април, а краят на тази почивка за 12-класниците е на 6 април. 32 дни ваканция всъщност така са изчислили, че се падат за следващата учебна година. Ограничиха достъпа до гребната база без предупреждение. Световното стартира с капан за пловдивчани. Аз обаче не мисля така, защото беше оповестено, че точно алеята покрай гребния канал ще бъде ограничен, ще бъде затворена за спортуващи или пък хора, които са решили да се разходят там. Оказва се обаче, че някои от
жителите на Пловдив не се разбрали и са искали да се разходят. Оказали се така изненадани, неприятно. Първенството е рай за таксиджиите. Такситата в града се наточиха на големи обороти заради световното погребане и струпването на над 4000 души под тепетата. На част от тях сметките им ще излязат. Други обаче посочват, че спортното мероприятие по никакъв начин не се е отразило на работата им. И на страниците на Марица можете да чуете мненията, две мнения на двама така, таксиметрови шофьори. Единия казва, че работата наистина много е спаднала и по никакъв начин световното не се отразява на оборота, а е спаднала, защото общо взето е летен отпускарски период, така че нормално е да няма и толкова хора в града. Другия пък казва, че за сега бизнесът върви добре. Пловдив пък чака 25 милиона от световното. 20 до 25 милиона са очакваните брутни приходи за бизнеса в града. Това казва председателят на Организационният комитет Иван Попов, позовавайки се на експерти от туристическия и транспортния бранш. Организационният комитет дори срещна проблеми с настаняването на гостите на състезанието в пловдивските хотели, което е показателно за дивидендите, които световното ще донесе на града. По-скъпите хотели са приели гости от 51 държави. По данни на хотелиерите става дума за минимум 5 до 7 нощувки на всеки. Вчера всъщност беше първият старт на българският отбор, а днес двойката Ниску Деси Тодорова и Елизабет Кирилова стартират в 9.55. В 10.50 пък ще гребе най-голямата ни надежда скифьорът Рангел Кацарски, а в сутрешната програма има още 6 български лодки, така че ако искате, можете да се разходите до гребният канал, за да гледате. Трибуните са свободни и можете да се насладите. А вчера, между другото, бях на гребната и гледах. Не дочаках българския старт, но видях за какво става въпрос. Има много камери, има много гребци. А гребкини има ли? Гребкини. Няма обаче достатъчно публика, което ми направи впечатление. И както и тук във вестник Марица има едно мнение, може би наистина рекламата за световното погребане трябваше да бъде много по-голяма. Никъде в града няма афиш, няма билборд на това. Поне аз не съм видяла. Какво видя ти тук? Фанелката, тази прекрасна фанелка. Да. Всъщност, ето. Чалката вреди сериозно на вас и на хората около вас с този шегаджийски надпис на тениската си. Млад рокаджия трупа популярност в социалната мрежа. Ето, виждате. Аз не знам, има ли още такива цигари? Не знам, май не. Аз ще кажа още едно любопитно заглавие от вестник Стандарт. Домати колкото зайци в Хасково. Домати гиганти изникнаха в двора на семейство Кузмови от Хасково. Хората късат от градината на наследствената си вила тези дни грамадни червени плодове, от които най-малките подминават килограм и 100 грама. Първенец сред доматите великани обаче е тежащ близо килограм 630. В смисъл, един така добре охранен заек сигурно достига такъв... Не знам, ти ще кажеш, ти имаш заек, аз нямам. Не съм го теглял, нещо другото. За първи път срещам такова сравнение, домат като заек, като диня, като пъпеш, като не знам какво. Защото и формата е мявна така. Като заек, просто. Като зайци готови за скок. Съпрузите Кузман и Недялка показват за сравнение и стандартните плодове, които, жалко, че няма снимка, които са с тегло от порядъка на 120-130 грама. Тайната на гигантите е, че семето им е много старо, запазено от преди 20-25 години в село Сърница. Открили го миналата година, стриктно сортирано от старците на Кузман, когато изнасяли багажа при продажбата на бащината му къща.
Ето. Ето, виждаш. Това е много, много добър пример за това, че доброто става няма семе. ГМО. Няма хибридни, няма ГМО. Намерили са семе от доброто старо време. ГЕРБ и ДПС търсят подкрепа за общ проект за съдебна реформа. Това е водещото заглавие на вестника Сега. ГЕРБ и ДПС изненадващо представиха вчера нов вариант на промени в Конституцията. На председателски съвет в парламента Бойко Борисов и Лютви Местан подробно разясниха идеите, които са били подкрепени от Патриотичния фронт, АБВ и БДЦ. Малко по-късно бяха раздадени като готов законопроект. Продължават всъщност така сувалките между политическите партии за търсене на подкрепа. За сега реформаторите не са потвърдили дали всъщност потвърдили са нето. Дали ще кажат да. Казаха, че са склонни на компромиси и има място за дебат. Ще видим. Утре всъщност би трябвало да се гласуват промените. В петък, да. Да. Еми, приключваме ли да кажа една любопитка от последна страница на Стандарт? Чудя се коя да кажа. Мисля, че тази е по-интересна. Чарлиз Терон е поканила Барак Обама в стриптиз клуб. Те били на събитие заедно, когато президентът споделил, че с радост е участвал в шоуто на Кимел, тъй като там е можел да бъде по-близо до младеща. А Терон му отговорила, ако искате да намерите общ език с тях, мога да ви заведа в стриптиз клуб. След този случай не можех да заспя цял месец. Всеки път, когато затварях очи, си мислях, Господи, наистина ли поканих президента в клуб за стриптиз? Смее се актрисата. И той човек, защо? Анкетата следва. Близо три пъти е спаднал броят на браковете у нас за последните 55 години. Това отчита анализ на Евростат за браковете и разводите в Европейския съюз. Ако през 1960-та у нас са се падали по 9 брака на 1000 души, то през 2013-та те са спаднали до 3. Демодели е тази дума. Брак? Това попитаха Ралица Дикова и Стоян Станчев. Бил драстично намалял броя на двойките, които напоследък сключвали граждански брак. Така е. Да, ние сме омъжени, ама по принцип е така. И добре, защо? Какво е обяснението? Еми много пари иска сватбата, според нас, според мен. Само за това. Ми не искат, ако се скарат после, да ни плащат за развод. Е, то един подпис пък гарантира ли, че ще останат за цял живот? Ми не гарантира, ама може би точно за това. Не са сигурни. Не искат да го правят, за тях не е нужно, обичат се и без да... А на вас дълго време ли ви трябваше да вземете решението да сключите брак? Не. Решихме го, събрахме пари. Моето мнение е противоположно. Не смятам, че не са по-малко станали браковете, тъй като мисля, че почти всяка седмица има уикендите сватби. И има много млади хора, които сключват бракове, включително миналата седмица в операта на... Сключиха три сватби наведнъж, не знам дали. Видяхте ли там, видяхте ли? Да. И какво ви е впечатлило? Много вълнуващо беше, много интересно. Броят на браковете напоследък бил намалял. Е, вие така, като една бъдеща майка, какво ще ви кажете? Аз тук обратното, че се увеличава тенденцията, все повече сключени бракове. Не знам, може... Въпросът е да има повече деца. Така е. И раждаемост, брак или без брак, това няма значение, вече е личен избор. Тоест не е като едно време задължително трябва да бъдем женени, за да се роди едно детенце. Ми, според мен не. Сега лично аз имам брак, но това си е въпрос на личен избор. Дълго ли ви трябваше да вземете решението, като ви предложи съпруга? Не. Осъзнато беше от всякъде. Чухме, една от причините били, че още няма бракове, че било много скъпо да се жени човек на днешно време. Не, то зависи. Не, въпрос цената, как ще го направиш? Може и само един подпис, ако държиш на брака, може и тържество, може и без брак. Имам дете, но нямам брак. Не се ли притеснявате от приказките?
брака е формалност. А притесненията едно не. Време това са го мислили извън брачно дете, много страшно. Не, не се притеснявам. А защо не сте сключили брак? Еми, така, така сме решили. Някой казва, че защото напоследък била много скъпо да се прави сватба. Това е една от причините ли? Не, просто не сме имали възможност, не се е отдала възможност. И за да ни се създават трудности с сключване, после евентуално с разводи. Ама защо трябва да мислим за развод, при положение, че една такава хубава... Защото, нали виждате как е? Всички фолк певици, всички така по-известни хора... Е, какво модерно е? Модерно е. Ами сигурно. Сигурно. Излиза, че брака е да моде, така ли? Ами не би трябвало да е така. Аз имам син, не е изключил брак. Две дечица има. Те казват, това са ни двата подписа. Живеят си добре. Ама вие, така душа. Като представител на друго поколение. На мен не ми беше много така приятно, ама някак си го приех и аз. Защото наистина е по-важно да се разбират и да живеят добре, а да имат брак и да има къвги постоянно и неприятности. Не виждам разликата. Всъщност я виждам, че не е по-добре. Мисля, че е правилен избор на всеки да прецени как ще живее, но ние специално мислиме, че по този начин даваме по-голяма сигурност на децата си, като имаме брак. Другите казват, един подпис не означава нищо и може съвсем спокойно, когато няма разбирателство, човек да се разведе. Именно. Така че е въпрос на личен избор. Кой както го разбира. С подпис или без подпис, децата трябва да се гледат. Така е. С подпис или без подпис. Мисля, че хората си изказаха личните мнения и се прави всеки за себе си. Всеки трябва да прецени. Времената се променят, нравите, традициите. Разбира се, по-важно е разбирателството, отколкото парафа. Така е. Разбирателството не се постига с един подпис. Проверки по пътищата, на товарни автомобили, на автобуси започнаха вчера. Така ли е, Дани? Да. Всъщност тези проверки са от вчера до 26 юли и са на територията на цялата страна. В Пловдив има специален график, по който се провеждат такива проверки. Не само за товарни автомобили, разбира се, проверяват се и продължават да се проверяват и автомобилите за правоспособност и употреба на алкохол. Такъв график има непрекъснато, който иска, ако иска, може да погледне и да си ги намери на сайта на Пловдивската полицейска дирекция. Там има една специална графа, в която пише къде ще се извършват проверки. Много често и пловдивските медии публикуваме вече къде ще бъдат полицаите. Те наистина са там, който иска може да отиде да види. Друг е въпросът, дали шофьорите се интересуват от това, дали има полицай на пътя или няма. Защото това беше част от промените в закона, което влезе, че трябва да бъдат оповестени. Така кога е. Ще има проверки и къде ще бъдат полицейските автомобили? Явно на никой особено много не му пука да, така да кажа, защото продължава да си има нарушения. Просто ситуацията на пътя е кошмарна, особено в Пловдив. Между другото, изследванията сочат, че Пловдив е един от градовете с най-много пътни произшествия. И при положение, че видяхме вчера с колегата Иванчо Кънов за какво става дума, на пътя, честно казано, започвам да вярвам на тази статистика. Засилени проверки на товарни автомобили. Ето в момента виждаме, между другото, кадрите от проверката. Тези проверки на товарни автомобили, автобуси, служебни коли се правят по акция на ТИСПОЛ. Обикновено снимаме тези акции, тъй като от Европа държат те да бъдат оповестени и да се говори за това, тъй като е необходимо да се засили вниманието на водачите. Вчера имахме малко проблеми с снимането. Полицаите май не обичат да ги снимат много, но все пак виждате кадри от проверката. Всъщност метода е широко обхватен контрол. Да. Нека да кажем какво представлява това. Този метод е по-атрактивен, когато се спират леки автомобили, тъй като
и тогава може да се разбере за какво става дума. Тогава те се събират няколко полицейски автомобила и екипа. Тогава се спират по няколко автомобила, обикновено по три, едновременно. И се проверяват така. Идеята е да се проверят възможно повече автомобили, за да може това да става по-бързо. При тези акции се проверяват много неща. Проверява се изправността на автомобила, светлини, има ли аптечка, няма ли аптечка. Такива всякакви задължителни неща, които обикновено проверяват полицаите. Също така се проверява гражданска отговорност, документите на автомобила. Дали всичко е в изправност. Разбира се, много често при тези акции се откриват и други неща. Примерно, разбира се, дали водача управлява с алкохол в кръвта, също така може да се открият и наркотици, дрога. Дали е правоспособен? Дали е правоспособен, това задължително, защото му проверяват документите. Специално при товарните автомобили нещата не стоят точно така. Нещата са, смисъл, там спираха по един, максимум по два автомобила, тъй като пространството, на което се спираха тези автомобили, не беше особено голямо. Това беше на околовръстния път, малко след кръгото на Кукленско шосе. Докато бяхме там, бяха спрени цистерна, тир и един микробус, една малко по-малко камионче. И общо взето, и един лек автомобил, който явно беше служебен. Общо взето си проверявах полицаите за всички тези неща, за които изброихме. Включително този път обаче акцията беше насочена и към трафик на хора. Т.е. по-големите автобуси и товарни автомобили се проверяваха и за това, както и за трафик на наркотици, на превоз на оръжия, които са незаконни, а също така и за превоз на контрабандна стока, всъщност, която не е декларирана така, както трябва да бъде. Това обяснява и присъствието на криминална полиция. Това обясняваше присъствието, на криминална полиция, както и на специалисти, инспектори от Изпълнителната агенция Автомобилна администрация, те нареченото ДАИ. Хората си проверяваха, между другото, явно откриха няколко нарушения, докато бяхме там, тъй като записаха едни номера, обадиха се на едни телефони, но няма официална статистика какво се е случило и колко са нарушителите. Може би в края на акцията ще стане ясно. Такава акция вчера имаше и на път 1-8. Сега не мога да уточна точно място, на 236-я километър някъде ни обясниха, че е. Оттам нататък днес продължават акциите. Снощи обаче имаше и акции за проверка на правоспособност и употреба на алкохол. През нощта на Пещерско шосе имаше и улица Елин Пелин, и на кръстовището на Васил Априлов и улица Напредък. Днес сутринта полицаите са на Карловско шосе след пътен възел труд, така че да внимават шофьорите. Между другото, DCTV участва в една много интересна инициатива. Мен не се иска няколко думи да кажем за нея. Ще кажем и за нея, но аз искам първо да те питам. Всъщност, това е европейска акция. Да. Тя се прави публично. Прави се публично в колко европейски страни, можем ли да кажем, може би всички от Европейския съюз. По принцип, каква всички, е причината всъщност за тази причината акция? Причината са зачестилите катастрофи, зачестилите пътни происшествия, но също така и наистина това е начин да бъдат разкрити и престъпления, канали за наркотици. Профилактична причина. Профилактична е, да. Абсолютна превенция трябва да има. Полицаите си правят по принцип такива акции, но общо взето от време на време има и по-организирани. При тях всичко е организирано, така че така е. Има начин. Да кажем сега за тази инициатива, в която и нашата телевизия участва. Инициативата се казва Шофирай с камера. Тя е на Българската асоциация на пострадалите при катастрофи. Аз искам да кажа, че основна заслуга за това имат колегите Емилия Тързиева и Иван Чепкънов, заради които бяхме оборудвани с ето тази камера. Можете да я видите. С такива камери са оборудвани доста автомобили вече и в Пловдив. Обърни обратно. Ами какво да обърна обратно? Ето това е камерата. Да, пък отпред е екранчето. На него се вижда какво се случва. Вчера и аз бях в колата с камера. Беше много интересно и трябва да ви кажа, че в периода, докато ходихме до Куклинско шосе и
за да снимаме там акцията, докато се върнахме, особено на връщане, видяхме няколко нарушения, като от типа на изпреварване, без смисъл, неправилно изпреварване, неправилно простояване, минаване на червено, празни такива от сорта, които винаги много ни дразнят и когато нямаме камера. Понякога полицай... Абе, ние винаги хората... си имаме камера. Ние винаги си имаме камера, ама не винаги е включена. Ама, да, много са големи. Но това, това нещо може да се включи. Значи, то се тръгва и се включва веднага. Спира си със спирането на автомобила, обаче е много интересно. И след това записа, който е направен, може да се изпрати на Българската асоциация на пострадалите при катастрофи. И вече тези клипчета да се публикуват в социалните мрежи, пък оттам се използват като, като сигнал и се изпращат на МВР. По този начин могат да бъдат хванати нарушителите. Тази инициатива е приветствана всъщност, от Министерството. Абсолютно доказателство ще бъдат този тип снимания. Така е, между другото, той закона вече си го прие, включително и полицейските, и знаете, че има и полицейски мобилни камери. Но в интерес на истината, това нещо беше прието от МВР и доколкото ми е известно, има сключена договореност с общината 60 автомобила да бъдат на частни лица, да бъдат оборудвани с камери. Доколкото аз знам, част от общинските автомобили ще бъдат оборудвани, но също така и на служители на общината и на полицаи, които частните им коли. Така че разширява се инициативата и все повече и граждани се опитват да се включат в нея, което е изключително добре, защото по този начин нарушителите, шофьори никога няма да знаят откъде ще ги снимат, а Big Brother вижда всичко, въпреки че... Добре, можем ли да кажем тези камери до кога ще бъдат в автомобилите? Има ли някакъв срок? Няма срок. Доколкото знам, няма срокове. С тези камери просто трябва да пътните хулигани най-сетне да си заострят вниманието и да разберат, че някой ги следи на пътя, независимо дали това е полицай или не. Тоест да не намаляват скоростта само като видят полицейски автомобил, а и да си карат през цялото време с разрешената скорост. Между другото, това, което ми каза Иван Чапканов, нашия оператор, който е и шофьор на един от служебните автомобили, камерата отчита и скоростта на автомобила, в който, да, в който се намира, така че значи и водачите на автомобилите не може да, да нарушават Иван Чапканов 50 км кара. Така. Това добре, е общо взето за, за тези акции. Аз се надявам, че това, което ще направи DCTV с тази камера, ще бъде полезно и за зрителите и те ще могат да видят наистина. И мисля, че вече започнаха да виждат от новините на DCTV какво се случва на пътя. Добре. Благодарим ти, Дани, за това участие. Ние продължаваме с игрите. На телефон 260-485 с код за Пловдив 032 очакваме вашите сигнали за различни проблеми в града или пък за неща, които са се случили приятни, построени или създадени от гражданите на Пловдив. Винаги в тази рубрика ви показваме някакво място, където нашия екип е бил. Знаете, че можете да си тръгнете и с награда. Тя е от сладкарница малката и да които ви подаряват домашен сладкиш или малка торта. Нека да видим сега къде е екипът ни. Доколко ви е познато това място, ще разберем, ако ни се обадите, разбира се, на телефона, който виждате изписан на нашия екран. Мястото е характерно за един от пловдивските квартали. Не ви показваме място, което има някакви проблеми. То е доста добре облагородено, така че обадете ни се и ни кажете къде се намираме.
Салони Кати Стил ви предлагат ваучер за процедура на стойност 20 лева. Напомняме, че въпросът за играта може да намерите на сайта dcnews.bg, а всеки петък, знаете, тук в студиото на DCTV теглим наградата и обявяваме при кого отива тя. Тази седмица въпросът, който ви задаваме е: за какво се използват CC продуктите за коса? И ви даваме три възможности. А. Възстановяват и озаряват косата. Б. Подсилват цвета на косата. Или В. Използват се вместо боя за коса. Знаете, да припомним пак, 0700-199-33 е единият телефон, на който може да се обадите. Ползвайте и имейла utro@dctv.bg. И играта ни с издателска къща Hermes. Каква е завръзката в новия роман на руската крими-кралица Александра Маринина? Последно разсъмване. Това е всъщност романа, който ви подаряват и Hermes. Аз ще кажа отговорът и другите. Става ли? Добре. Намерена е мъртва съпругата на богат бизнесмен. Избягали ли са маймуните от московския зоопарк или е свършила бозата в централния мол? 0700-199-33 utro@dctv.bg. Фейсбук страницата на предаването също е активна. Напомняме ви още веднъж. Така, играйте, защото това е всъщност последният ви шанс за този сезон на Утро с DCTV. От септември ще видим. Сега продължаваме с тонус и хороскоп, след което е време и за кулинарната ни рубрика малко преди 9. И така, време е за кулинарното изкушение, както анонсирахме преди тонус и хороскопа, фусили, сгъбено сметанов сос. Това е, което ви предлагаме днес. Това всъщност е вид паста, така ли? Когато защото... се приготви с соса, става фусили. Ага, ясно. Не фосили, а фусили, значи има разлика. 4 порции, необходими са ви около 30 минути за приготвянето. 400 грама паста, гъби, масло, 50 грама брашно, 400 мл. Краве прясно мляко, сметана, квасена сметана, сол, черен пипер на вкус и пресен магданоз. Пастата се сварява във вряща подсолена вода според минутите, които са указани на опаковката, когато е готова и се добавя малко масло. Всъщност, нека да уточним, че може да използвате макарони, спагети, всичко, което е тъй наречената паста. Друг съд се подготвя соса по тази рецепта за гъбено сметанов сос. Гъбите се нарязват на ситно и с малко от маслото се задушават, овкусяват се с сол и черен пипер, после се варят в отделна чиния и в тенджерката се слага останалото масло. Когато то се разтопи, се добавя брашното, за да се направи кашичка. Разрежда се със студеното прясно мляко, добавят се останалите сол и черен пипер, а гъбите се връщат обратно в тенджерата. Сосът се оставя да поври, докато се сгъсти достатъчно. След което се сваля от огъня, добавя се сметаната и се бърка, докато се получи хомогенна смес. А готовото ястие се сервира с наситнен магданоз. Добър апетит, а ние след малко продължаваме с новините. Започва третото издание на Балканско лятно училище по религии и обществен живот. В лятното училище ще се включат над 40 души, участници и лектори от държави от 4 континента. Кои? Това питаме нашият гост, доцент доктор Мария Шнитер, която е съдиректор на Балканското лятно училище. Здравейте! Здравейте! Добро утро! Добро утро! Казахме съдиректор, защото се оказва, че сте двама директори на лятното училище. Да, заедно с професор Адам Селигман, известен социолог и наш колега. Гордеем се да кажем доктор хонорис кауза на Пловдивския университет от няколко години. Всъщност вече пета година продължава това наше сътрудничество и това е третото издание на лятното училище, което предстои да открием в неделя. Първоначално това беше едно международно лятно училище, което се провеждало преди още да дойде в Пловдив на различни места по света.
Десетото му издание беше в Пловдив и то беше толкова вълнуващо и интересно и си дадохме сметка, че Пловдив е толкова подходящо място за такъв вид събитие, че решихме да направим наша собствена версия, издание на това училище, на този вид обучение. И ето сега вече предстои да открием следващото поредно. То е наречено балканско. Да, защото темите, с които ние се занимаваме, освен че са най-общо свързани с религията и нейното място в обществения живот, ние се опитваме да фокусираме малко повече върху спецификата на балканския тип религиозност, нещо, което заслужава, според мен, така по-внимателно вглеждане. Всъщност, нека да кажем, че това училище е насочено към академичните среди, а не към студентите, нали така? Да, участниците в лятното училище всъщност не са студенти, те са малко по-възрастни вече и малко по, как да кажа, ние предпочитаме да изберем хора, които заемат вече определена позиция в обществото. Много често участници стават религиозни водачи на различни религиозни общности от цял свят наистина, или такива, които работят в неправителствения сектор, или държавни служители. Преди няколко години имаше един заместник министър на образованието от Израел, който отговаряше за обучението на децата в палестинските лагери. И в резултат на това обучение, което тук премина този човек, действително до такава степен промени своята гледна точка, че връщайки се след това обратно в Израел, той можа да прокара едни много важни законови промени, които действително промениха начина, по който в тези лагери, в тези затворени пространства децата се обучават. Тоест, нашата идея е, че в резултат на прекараното заедно време в лятното училище, хората трябва да си тръгнат променени и готови да променят света около тях. Кажете ни какво точно се случва на това училище. Само да кажем, че то има и изнесена част, поне тази година, ако не е било и преди имаше. Това не е класическо училище, така както сме свикнали да си го представяме с лектори, стоящи от едната страна и слушатели от другата страна. Защото ние тръгваме от едно... Те китайците отдавна са казали тая максима. Слушам и забравям, виждам и запомням, правя и разбирам. И затова ние се опитваме да ги накараме не само да слушат, но и да видят много неща и също така да правят много неща. Тоест, то не е обучение само чрез така, чисто дедуктивно възприемане на нова информация, а е обучение чрез включване в различни дейности. Миналия път, преди две години, темата беше религиозния синкретизъм на Балканите и ние се опитвахме да им обясним на хората, че такова понятие като чиста религия всъщност не може да се срещне никъде. Тя винаги е по някакъв начин смесена с местни традиции, фолклор, митология, други религии, хетеродоксни и така нататък. И когато дойде тук един католически пастор, който е толкова, или протестантски все едно, който е толкова концентриран върху това да пропагандира чистата вяра, правилния начин на практикуване на религията, и когато го поставиш в реална среда и той види как наистина в всекидневната практика нищо не е така, както е написано в книгите, а всичко се случва по някакъв компромисен начин, за да може изобщо да се случи. Той наистина се сблъсква с една реалност, която го кара да преосмисли и собствената си нагласа. Колко участници от кои държави ще се включат тази година? Тази година имаме сравнително по-малко участници, около 20 и няколко, но действително от цял свят. Избора става по много сложна процедура. Те кандидатстват с едни специални разработки, които жури, комисия чете. Тази година разширяваме, така да се каже, територията и включваме Китай, Миянмар, въобще такива далечни дестинации, въпреки че преди години имахме много повече хора от Индонезия, тази година са ни малко индонезийците. Африка е много активна, тази година ще имаме от Уганда, от Зимбабве, от Гана хора.
Разбира се, балканските страни, защото това е темата, нали, балканските проблеми са в центъра на вниманието. От Америка има хора, от Канада. Въобще наистина една много пъстра компания. Трудно ли ги убедихте тези хора да участват, да се включат в Ама как трудно? Те кандидатстват, те кандидатстват стотина души, от които ние избираме, да кажем, 20. И това е истински конкурс. Не просто, че не трябва ние да ги убеждаваме, ами те ни гонят. И всъщност това е... Постепенно вече се разнася информацията по различни мрежи, по различни социални канали. И все по-често ни се обаждат хора, които още предварително миналата година започват да питат за тази година, ще има ли, каква ще е темата, как да се кандидатства и така. А тази Ако година да темата? Ако успява да се финансира, това е така сериозен форум. Предишния път спечелихме един неголям проект по оперативна програма човешки ресурси. Обаче тази година не можахме да спечелим новото издание на Еразъм. Явно прецениха, че това не е толкова важно и интересно. Няма да коментирам какво друго беше финансирано, но това явно не постигна там необходимия бал, точки. Така че тази година го правим с ограничени средства. Колегите от Америка всъщност почти изцяло поемат финансирането и университета Пловдивския, естествено, се включва като домакин, съорганизатор, основната част от логистиката, базата, изцяло. Тази година, например, част от работата ще бъде теренно проучване в село Загражден, където университет има база. И ние там ще ги настаним, те ще работят с местните хора. И така. Добре, изнесено, казвате, Загражден и Давидково. Миналия път беше, да, тази година ще бъдем в Давидково. Миналия път бяхме в село Баните, понеже решихме, че синкретизма е много подходящо да се наблюдава именно там. А тази година, понеже всъщност темата на това лятно училище е религиозната конверсия, т.е. смяната на религията, и струва ми се, че помашката общност е изключително важен обект за наблюдаване, за коментар, за изследване в контекста на тази тема. Така че отиваме на място да видим тези хора, да чуем техните истории, да разберем какво те знаят и мислят за собственото си минало. Разбира се, ние сме предвидили едни доста провокативни елементи. Например, ще гледаме заедно с участниците и ще коментираме време разделно, което беше поемане на доста голям риск. Веднага ще кажа, че много се колебахме преди да решим да покажем този филм. Не само защото американците казаха, че в контекста на ислямска държава такова нещо е невъзможно въобще да се покаже на екран и въобще е вредно и опасно и така нататък. Но ние настояхме именно защото, имайки предвид мястото и влиянието, което този филм оказва в българския начин на мислене, българския начин на възприемане на света, ние не можем да обясним защо българите са това, което са, ако хората не са запознати с този бекграунд. Запознавате ли предварително участниците с историята на страната ни? Да, те пристигат тук вече прочели някои неща и първите дни са именно такива въвеждащи. Естествено, акцента върху Пловдив, защото Пловдив е един много забележително място, така че още първия ден тръгваме по пловдивските тепета. То тая седмица пък се оказа, че горещините са такива, че не е много за разходки, така че се чудим сега как да преправим програмата, да разходките да са рано сутринта и след обяд вече да са затворени някъде на хладно. И така. Кое е най-интересното на чуждите участници? Кое им е най-любопитното? Всеки идва с различни очаквания. Някои от хората за първи път идват въобще в Европа. Африканците, например. Други са чували за Балканите като място такова тайнствено и подозрително, където според Хари Потър, нали, се отглеждат вампири и какви бяха там още някакви
зловещи същества. Т.е. те идват с всичката тази предзададена комплексна картина, която е пълна с предразсъдъци, с изкривявания и т.н. И ние се опитваме да изградим една малко по-адекватна картина, да им покажем това, което наистина е. Истината е, че всички си тръгват влюбени в България, в българската кухня, естествено. Между другото, кухнята е интересен проблем, защото това са хора вярващи и практически спазващи религиозните ограничения на различни религии. И оказва се, изобщо не е лесно, даже в българските условия на пълен пазар с плодове и зеленчуци, да нахраниш едновременно на една маса мюсюлмани, евреи и християни, като едните си имат едните пости, другите си имат другите пости, третите си имат кашера, четвъртите си искат халала. Тоест, това е наистина доста голямо предизвикателство, чисто практически, чисто логистично, ако щете. Но, слава Богу, попаднали сме на добро място и там ни глезят, обслужват ни с всички необходими тънкости и детайли, така че всички са много доволни. До кога продължавате цялата следваща седмица? Всъщност, то е повече, то е две седмици, пълни две седмици, до 8 август. Приключваме, тогава раздаваме сертификатите и тогава ще завършим. Излизате ли с някакви изводи след едно такова обучение? Разбира се, то е взаимно обучение. Винаги ние научаваме от участниците нещо и те от нас. И всички заедно научаваме неща. Всъщност най-важното във философията на това обучение е, че човек не може да опознае себе си, собствените си граници, докато не се опита да ги прекрачи. И ние правим нещата по такъв начин, доста, как да кажем, малко с побутване, с натиск известен, че всеки от преподавателите и от участниците в даден момент да се сблъска със собствената си граница, т.е. да разбере докъде стига неговата иначе декларирана толерантност. Защото иначе всички пристигаме и казваме, ма ние сме толерантни, ние обичаме съседите си, ближния и човечеството. Обаче едно е да го кажеш, а друго е да трябва да го направиш наистина. И, например, предишния път имахме много вълнуващи моменти, когато хора от Хърватия и сърби се събраха на едно място и отначало те си говорят естествено на английски, сякаш нищо общо няма между тях. И когато им показахме един филм, разказващ за събитията при разпадането на Югославия, и там бяха показани събития, в които самите те са участвали като деца, имат ясни, ярки, травматични спомени, очаквахме, че точно това ще бъде момента, когато ще избухне отново конфликта. Оказва се точно обратното. Те точно в този момент се някакси хванаха едни за други и от другия ден нататък те вървяха неразделни и си говореха на собствения език, както и да се нарича той. И се оказа, че те някак преодоляха тая граница, която преди това си мислеха за непреодолима. Или пък друг такъв момент беше много интересен също в Арменската църква, когато един от участниците, турчин, най-официално се извини за геноцида. Това е... Половината от хората не разбраха изобщо за какво става дума, защото сега африканците не са длъжни. Те си имат собствените геноциди, не знаят толкова за нашите. Обаче даваме си сметка, че за един турчин, който изразява по този начин само личното си мнение, неофициалната позиция на държавата, това е истински риск. Той рискува да си изгуби работата, ако това се разбере. Обаче реакцията на арменския поп беше такава, че той изведнъж обърна на турски и двамата започнаха си говорят като комшо и някакси и тази граница беше премината. Тоест случват се наистина много-много интересни неща. А обратното има ли го да се задълбочи някакъв конфликт? Случвало ли се до момента? Ами вижте, ние работим... Действа помирително. Действа уж помирително, но то всъщност действа така, че формулира конфликтите. Защото ние тръгваме от идеята, че най-трудното е да
се научиш да живееш с различието, не да го неглижираш, не да го игнорираш и да се правиш, че няма различие между тебе и съседа, а първо да заявиш, да видиш какво, в какво се състои това различие и след това да направиш така, че въпреки различието, заедно с това различие, да живееш с този човек. Да се опиташ да го приемеш. Да се опиташ да приемеш това, че той е друг, говори същия език, но примерно се кланя на друг бог или кланя се на същия бог, но говори друг език и така нататък. Така че всъщност целта, разбира се, е и решаване на конфликти, но подходът е малко по-различен, малко по-нетрадиционен от този, който обикновено можем да срещнем. А за до година замислите ли пак да по някакъв начин да кандидатствате? За да... да, до година ще кандидатстваме за училището по до година. То се прави винаги с година напред. Темата за следващото издание «Живот и здраве» вече определена. Ще говорим за съседството и доколко съседството е, може да бъде проблем. Това на Балканите... Между държавите мислим, или между... Между всичко, което можете да си представите. Въобще обема на понятието съсед. И надявам се този път европейските институции да разберат, че има нещо полезно в тая идея и да ни подкрепят. Колко време ви отнема подготовката на едно такова училище? Буквално в момента, в който свърши едното, започваме да подготвяме другото. Много е сложно. Наистина това е огромна, огромна работа и аз държа да подчертая голямата заслуга на моите колеги от екипа. Ние работим в изключително добра координация и с колегите в Съединените щати, с които го правим непрекъснато, и с колегите тук в университета. Предимно катедрата по етнология е включена и колеги историци от Философско-историческия факултет, въобще пловдивски кадри, също и от София някои се включват. Така. Има ли интерес към етнологията? Ами, за съжаление, не толкова голям, колкото би трябвало да бъде според мен, защото аз съм убедена, че това, което учат етнолозите тук, е и полезно за тях, и полезно за обществото. И струва ми се, българското общество не е още разбрало колко добър ресурс се предлага чрез обучението и по етнология, и по социална антропология, това, което правим напоследък. Факт е, че имаме проблем с запълването на местата, то това не е кой знае какво изключение, повечето хуманитарни специалности са в криза, но с оглед на начина, по който се развива живота в България и на Балканите, струва ми се, че тази специалност и то по начина, по който ние преподаваме, би трябвало да има по-голям интерес към нея. Ето, например, ние сега правим един експеримент. Това още не е официално обявено, но смятаме, надяваме се, да имаме студенти от ромските махали в Пловдив, които да дойдат и да бъдат наши студенти. Просто те да бъдат обучавани на етнология, на социална медиация и така нататък. И ако това тръгне добре, аз съм сигурна, че това е една много голяма възможност за решаване на ужасно забатачените проблеми в тая област. Между другото, лятното училище задължително всеки път има посещение в махалите. Тая година ще ходим в Шекер махала да видим тамошните хора. Миналия път бяхме в Столипеново и така нататък. И някак си даваме си сметка, че ние тук в България сме сякаш до такава степен задръстени в нашите предразсъдъци, до толкова ни е страх въобще да си представим прекрачването. Това е пък нашата граница. Нали? Всеки си има някаква граница и тази е нашата. За нас те са важния друг. И като дойдат чужденците и с лекота и свобода тръгнат по улиците на Столипеново и изобщо не се притесняват, че някой ще ги нападне, изнасили, обере и така нататък. За нас това е много поучително. Защото ние виждаме как хората ги приемат, посрещат и така. Можем ли да направим някаква така равносметка? Има ли религия, която е с повече предразсъдъци? Има ли нация, която е с повече задръжки такива?
Зависи не толкова от религията, зависи сякаш от индивидуалния модел, който човек е възприел за своята религиозност. Mm-hmm. Всеки има неговия си начин да вярва и да изповядва mm-hmm. своята религия. Ние можем да посочим примери както за много отворени комуникативни контакти между комшии, така и за стриктно капсулиране. Проблема е всъщност в това, че в момента това, което се случва в България, пък и на Балканите, ако щете в целия свят, това е все повече един опит да се наложи идеята за чистата религия, за строго ортодоксалната форма. И т.е. това е излизане от този синкретизъм, в който успешно са съществували хората в продължение на векове. И колкото повече се опитваме да бъдем стриктни в спазването на религията си, толкова повече конфликтите са неизбежни, защото границата става много по-ясно очертана и много по-трудна за преодоляване. Mm-hmm. Така че това налагане и в България, това, което се случва специално с исляма в момента, е един процес на налагане на един сунитски ислям, който на нас не изглежда краен и фундаментален, но той е всъщност чистия ислям, какъвто никога не е имало тук. И сега ние за първи път виждаме как изглежда чистия ислям и това ни стряска. Не казвам дали това е добре или зле, просто казвам, че трябва да си дадем сметка за тия процеси, които протичат и да се опитваме да действаме някакси съответно и разумно. Боя се, че нито институциите, нито експертите, които би трябвало да решават тия проблеми, имат необходимата компетентност. Затова трябва да дойдат да учат технология. Добре. Благодарим ви за това участие. Това участие в неделя. Всъщност, форум, който не е открит за широката общественост, но пък може след него да се направят и изводи. Точно така, да. Които да се предоставят на зрителите. Благодарим ви за това участие. Ние продължаваме по следващата тема. Тази година фолклорен ансамбъл Тракия навършва 40 години от създаването си. Какво се случи през цялото това време? Какво предстои за танцорите, музикантите, за хореографите? Разговаряме с Даниела Дженева, която е художествен ръководител на ансамбъла. Здравейте! Здравейте! Добре утро! И така, всъщност в предварителния разговор си казахме за това разминаване 74-75-та. Нека да го уточним. Ами, сезона есента на 74-та година се провеждат първите конкурси за певици, за инструменталисти и това е свързано с академията, разбира се, с създаването на катедра хореография. 74-та е първия випуск и няколко 5 години преди това върви катедра музикален фолклор. Mm-hmm. Първата премиера е на 5 септември в Градския дом на културата, тогава синдикален, 75-та. И понеже ние сме си вървиме заедно с академията и сме оставили четвъртата година да празнуват специалностите и академията като цяло, 75-та празнува първата премиера. Вече няколко юбилея подред и колегите го знаят това нещо. Добре. 40 години, ансамбъл Тракия. Какво се случи за тези 40 години и как всъщност се роди идеята за създаването на този ансамбъл? Идеята е на професор Асен Диамандиев. След като се създава и специалност хореография за първи път в България, без аналог и въобще в Европа до тогава, и той е прозрял, че това е голям потенциал от изпълнители и танцори, и музиканти, и певици, и предлага да се създаде професионален ансамбъл. Значи, веднага уточнявам, имало е професионален ансамбъл за около 2 години в Пловдив, а струва ми се 48-ма година. Създаден е и 2 непълни сезона, не е задържан, не знам поради какви причини, но ансамбъл Тракия се създава като професионален, като държавен, заедно с филхармонията в една администрация. Тогава беше. И така, това е идеята, която е прекрасна, разбира се. Първите
може би 7-8 години, докато имаше разпределение. Всеки, който учил по това време, си спомня, че имаше разпределение след дипломирането. На края на учебната година всички колеги чакаме, получаваме си разпределението и се замина за Варна, за Сунгуларе, кой където е. И така имаше едно по-динамично текучество. След това отпадна това нещо. Но това е идеята. Това е идеята. Тази творческа интеграция с специалностите в Академията за музикално и танцово изкуство. Колко души е бил състава тогава и сега колко наброяват? Ами, в началото не съм много сигурна, някъде около 50 човека. Постепенно нарастваха бройките на изпълнители. Създаде се техническа служба, купи се апаратура звучителна. Така имаше един връх от над почти 120 човека. В момента сме 76 човека. Mm-hmm. На прага да се поддържа репертуара. Mm-hmm. Всъщност какво... Какви специалности? Има танцори, има... Танцори, инструменталисти, певици, съответно хореографи, диригенти, концертмайстори. За сценографията разчитаме на колеги от академията. За осветление дават съвети. Вече се разраснаха и специалностите в академията, така че много е ползотворно това сътрудничество. Много. През годините имало опит и така да се каже, да се наложи. Примерно, работата в ансамбъла пречи на часовете на студентите, дайте да се махнат. Имаше и такъв период, който изключително негативно се отрази и на двете институции. Защото те са свързани. Ансамбъла привлича кандидат-студенти като една перспектива за работа. Студентите са един уникален потенциал и не само студенти, завършилите. Така че това са нещата. Mm-hmm. Кажете, кои са така по-известните емблематични имена, които са работили, предполагам, най-вече като ръководители или хореографи през годините? Създателите са като хореограф Кирил Дженев. Той е създал и специалност хореография в академията. Първите композитори са Стефан Мутафчиев, диригент на хора. И професор, аз не им казвам титлите, нали, това в случая не е от такова значение. Николай Стойков, който е бил първи диригент на оркестъра. И на тримата са, първите автори на първата, на втората премиера. Изключително, как да го кажа, съзидателно е сътрудничеството с Невато Сузова. Тя вече не е жива, за съжаление, покойник. Първия художник, може би и последния на костюмите, защото тя беше много-много вникнала в сценичния костюм, във връзката между автентичния образ и сценичния костюм. Доколко да се запази, доколко сцената може да позволи малко да се стилизира. Просто много, много съзидателно сътрудничество, повтарям се. Фактически на Филип Кутев, на Пири, на Тракия, най-красивите костюми, най-удачните са на Невато Сузова. Оттам нататък шиеме по първо образ, по... Как се поддържа един професионален ансамбъл сега? С работа, с много работа. Изключително. Всъщност, много. Нека да кажем, той е създаден като държавен фолклорен ансамбъл Тракия. 99-та година всъщност преминава към община Пловдив. Към община Пловдив. Значи, ако трябва да бъдем точни, ансамбъл не преминава към община Пловдив. Ансамбъла, държавата се освобождава от него и може би още един-два като последно останали държавни. Тогава, когато така наречените реформи в културата по времето на министър Москова, казват, приключваме с ансамбъл Тракия, свободни сте, ако някой ви приеме, може да продължите да действате. И тогава за много кратко време, изключително бързо, Спас Гърневски намира някаква алтернатива, за да поеме ансамбъла като общински. Бързо като акт на Министерски съвет и приемане от общината, а самото раздържавяване продължи почти 2 години по документи. И сега де-факто се водите към общински, общината? Община Пловдив. На 100%. Издръжката е от там? Издръжката е от общината. Mm-hmm. Работиме с общината. Това ни е работата. Какво ще се случва за 40-та годишнина? Всъщност, септември ще бъде тържествата, така ли? Не, на 2 август. След почти една седмица в неделя
избрахме тази дата, значи този концерт е като част от Международния фолклорен фестивал. На следващия ден, на 3 август, открива нашия фестивал, Пловдивския. Юбилеите винаги ги правим през сезона. Октомври, ноември или на пролет, когато... по време на творческия сезон, когато е нормално. Но през годините имаме много колеги, които се пръснаха по различни континенти, живеят къде ли не. И като си дойдат лятото, казват, айде бе, съберете ни да се видиме. И затова, заради 40 годишнината, заради Коприщица, която почва 3 дена след 2 август, преценихме това да е неделя, за да може всички, които си идват отпуска и много от тях водят групи и си идват заради големия фестивал в Коприщица, събор, по-точно. Избрахме нетипично по средата на лятото, но със желание така да направим един празник, да направим една среща и затова концерта сме го кръстили среща на поколенията. Ще направим концерт, затова ще се съберем в Стария град. Да си поприказваме, да се видим. Значи сега преди втория ще имате репетиции? Да, да, вървате. Интензивно репетиции. Участници в концерта ще бъдат само сега настоящите. Сега настоящите членове. Да, да, членове. Да, да. Еми, а не да има и... Концерта ще се излъчва ефирно от една друга телевизия, така че ние ще го направим строен в рамките на този ефир. А след това аз предполагам и очаквам, че колегите ще се качат на сцената и така тръгва другата част. Да, абсолютно хора. Хоро и песни и ще видим. Остана една седмица да видим каква ще изненадат. Добре, а за Международния фолклорен фестивал? Какво предстои там нещо да ни кажете? Ами той, да, стартира на 3-ти, това е вече 21-во издание. Тази година има 6 държави участват. Пак са атрактивни. Аржентина, Корея, Испания, Сърбия, Полша, Турция. Домакин е ансамбъл Сливен, колегите от професионалния ансамбъл Сливен. Последните 2-3 години се прие така една тенденция да участва по един... Освен нас, ние винаги участваме, нормално е, по един професионален ансамбъл от България. Така да се получи едно домакинство на Пловдив и към професионалното музикално и танцово изкуство. Стартира на 3-ти в понеделник. Фестивала си върви с дефиле от 17 часа по главната, в 18:30 има малка сцена на копчетата и след това всяка вечер от 20 часа на античния театър са концертите, от понеделник до петък. Има изнесени концерти извън Пловдив в областта. Струва ми се, че тази година ще са в Хисара и още някъде, но не се сеща. Не знам програмата точно, да. Чужденците как възприемат нашето фолклорно изкуство? Българско. Добре, много добре. Добре, дори по някой път ми се иска да са малко по-критични, да не възприемат всичко толкова безрезервно, но имат критерии. Имат в отделните държави си имат предпочитания, имат усет към... Примерно Франция винаги се е харесвала капелната музика, обработките музикалните. В далечния изток се харесват бързите ритми, примерно шопски танци, динамични песни, динамични танци. Но се харесва изключително много нашия фолклор. И харесва се, защото се разви. Разви се без да се разрушава, това искам да кажа. И има... Едно от малкото неща в тая държава. Да. Без да се разруши нещо, да се развива. Другите професионални състави, като Пирин, вие ги казахте преди малко, Филип Путев, те също добре се развиват своята дейност. Имате ли така контакти с тях, сътрудничество? Непрекъснато си контактуваме за всяко нещо. Ами 13 ансамбъла се запазиха. Повече бяха до 89-та, но 13 се запазиха. Филип Кутев са държавни, останалите са общински ансамбли. Дори много... Вчера ми се обадиха от община Стара Загора да ме питат къде си шиеме костюмите, иска да направят поръчка. За всяко нещо си сътрудничим. И съвместни концерти правим. Иначе тръгнем ли един срещу друг, ще се унищожиме самички. Така че поддържаме, пазиме фолклора, защото остава и ние да тръгнем да воюваме. Преди да влезем в студио, си казахме, че сте били и на Рожен. Кажете ни малко за атмосферата там, за тези зрители, които не са успели да отидат. На Рожен беше прекрасно.
Още като се разбра, че ще има такъв събор, защото отдавна, може би, 9 години 9 не беше години. Провеждан. 2006-та, да? Мисля, че беше последното. Да, да. И още като се разбра, че ще има, аз и направих с колеги хореограф, естествено, резервация на Пампорово, но стана така, че бях жури и въобще не можах да отида да се срещна с тях. Но макар и ангажирана по-сериозно, удоволствието беше огромно. Просто прекрасно. Прекрасно. Не знам, десетки или стотици хиляди хора. А стотици със сигурност. Ни, може би. Смисъл, ако се има предвид от началото на първия ден до края на третия. Да, много не можех да мърдам, но като се наложи да отида до друга сцена, защото бяха обявени ни награди, те през тия три дена се увеличиха. Започна с Министерство на туризма, читалището, така и се наложи между сцените да се движиме, да си... На четири сцени се развиваха програмите. Значи, оставате едната музика, посрещате след 200 метра другата музика, след още 200 метра друга музика. Хората в едно единение, не се случи нещо, както сме свикнали да се страхуваме между толкова хора. Да. Прекрасно настроение, прекрасно. С много хубава музика. Дори тези награди не бих казала, че някакъв конкурс, който да противопоставя. Не, плакети на община Смолен. Все пак да има така... Нали, когато човек се качи на сцената, да има някакъв дух. Да, и дух, и спомен от събитието. И родопска музика, и тракийска музика, и северняшки групи, автентични, много хубави. Обичай, много хубави имаше. Хумор имаше, така макар и единици от този хумор, който сме го забравили на бабите, който е със съвременните теми, естествено, каква е пенсията и както е. Много хубаво беше. А и те сигурно има такива пресъздавания на различни обичаи или, примерно, раждане на дете. Те го правят по много хумористичен начин. Аз си спомням миналата година в неделен, там ли бе такъв балкански фолклорен фестивал. Предполагам, че и на Рожен е имало подобни. Имаше в всички области, подобни... джемали, и кукери, и женски такъв, бабин ден и други такива хумористични обичаи. Много хубаво беше. Някои от клубовете присъстваха. Срещнах един колега. Викам, на коя сцена? Вика, ние не сме на сцена. 320 човека от София, от един клуб, бяха дошли за удоволствие да се наслушат, да се наиграят на хора на тревата. Чудесно. Надяваме се, че до година отново ще има, въпреки че се чуха и негативни реплики за събора, но това са единици, няма да ги коментираме. Добре, благодарим ви. Само да кажем, на 2 август, в неделя, на открита сцена или... На античния театър, античния от 20 часа и 30 минути. Не сме пращали покани на нашите колеги, защото имам риск някой да изсърве нашите бивши колеги. Всички бивши изпълнители, ръководители на ансамбъл Тракия, заповядайте. Ход свободен, 20 часа, 20 часа и 30 минути на сцената на Античния театър. Започвам. Добре, благодарим ви за това участие. Пожелаваме хубав концерт и още събития през тази годишнина, която имате. Нека пак да напомним, че 40 години фолклорен ансамбъл Тракия. Сега ние ще кажем още един-два културни акцента, преди да приключи днешното издание на Утро с DCTV. Анимацията Снежната кралица в желанието си да създаде един нов свят, който чистите и студени линии да заменят емоциите и в който северният вятър ще изстуди душите на хората, Снежната кралица е покрила света с сняг и лед, опитвайки се да унищожи всички изкуства. Според предсказанието на вълшебно огледало, последната заплаха за нейното вечно царуване идва от майстора на огледала, Вегард, чието огледала отразяват не само лицата на хората, но и техните души. Един ден северният вятър най-сетне успява да открие майстор Вегард и неговата съпруга Уна, но преди това те успяват да скрият своят новороден син Кай и дъщеря си Герда. Само двете деца могат да се опълчат на Снежната кралица и да разрушат магията й. В
най-новата си книга «Делюзията Бог» Ричард Докинс влиза в страстна полемика с теолозите, като разглежда хипотезата за Бог, аргументите и контраргументите относно Божието битие, корените на вярата и морала, а също и днешните проявления на религиозния фундаментализъм. Изводите му общо взето се свеждат до това, че религията трябва да освободи почетното място, което по традиция е заемала от хилядолетия насам. Днес това по право се полага на науката, защото тя е тази, която твори най-невероятните чудеса и разкрива необятни хоризонти пред нашите иначе ограничени сетива. Дали обаче науката наистина може да запълни зейналата празнина и да ни дари с адекватни познания за загадките на Вселената, която пък със сигурност е по-чудновата, отколкото изобщо можем да си представим? Положителният отговор предполага и придобиването на съответните способности да станем като Бог, богове. Ето и заключителните думи на автора. Най-искрено ви заявявам, че аз не знам отговора, но пък се радвам, че живея в такива вълнуващи времена. Днес човечеството се е устремило главоломно към границите на привичното и познатото. Ами, още по-добро е, току виж се оказало, че няма и никакви граници. Така приключваме днешното в четвъртък издание на сутрешния блок от Рузди Стини. Хубав ден от нас, довиждане!